Така, в момента ще поговоря на това клипче за какво представлява поста. Предното споменах думата гладуване. Всъщност, някои хора го наричат гладолечение. Гладолечение е много груба дума, защото гладолечение, самата дума глад, тук няма никакво място. Защото човек, когато спре външният достъп на храна към тялото, значи какво се случва физически? Храната влиза през устата, отива в стомаха, оттам през червата и се приема от тялото. В един момент тази храна се спира и тялото вече няма никаква храна в чревно-стомашния тракт. Това не означава обаче глад. В момента, в който там няма нищо или има изключително малко количество храна, тялото започват едни вътрешни процеси, така наречени едногенно хранене. Даже са доказани от съвременната наука. Писали са много хора по това нещо. Аз няма да изпадам чак в изключително голяма подробности. Но основното нещо, което става в момента, в който тялото вече няма храна отвънка, в чревно-стомашния тракт, то цялата тази енергия, която не я използва вече за смиване на външната храна, то я пренасочва за вътрешното чистене на тялото. С една дума, енергията е насочва буквално в самата клетка. Цялата тази клетка е съставена, тя е една микровселена. Тя има много неща вътре. Тя има запаси, има сериозни запаси вътре и на вода и на храна. Така че тялото започва да приоритизира и да подрежда вътре процесите и да прочиства всякакви ненужни неща. Дето се казва, само тялото знае приоритета, по който ще започне да подрежда вътре самите процеси в тялото. Най-образно казано, така най-простичко казано, то започва да чисти всякакви ненужни неща. А всички тези затлачвани и ненужни неща са всъщност началото на всяка една болест, която е конкретизирана с конкретно име от нашите учени, лекари и всякакви в нашето съвремие. Всъщност, всяка една болест, пак да повторя, представлява едно конкретен вид затлачване на конкретно място в тялото. Не знам дали го разбирате, дали ще го осъзнаете, но на практика в момента, в който вие не давате храна отвън, тялото преминава вътрешно ендогенно хранене. Все едно самоизяждане. Но това самоизяждане се случва постоянно. Това не е нещо лошо. Даже и в момента, в който човек принципно се храни, пак се случват такива процеси. Доказано е, че на всяка 7 година тялото тялото се състои от изключително много клетки. И на 7-та година всяка една от тези клетки вече тялото я е преработило, тя е умряла и на нейно място е създала нова. След 7 години всяко тяло вече е ново. Макар че изглеждащо по подобен начин. Но човек, ако конкретно работи върху тези неща, може и да поддържа някаква така външна нормално излъчване на тялото, както и вътрешна чистота и съответно и външно и вътрешно здраве на организма. Това ендогенно хранене всъщност се засилва, когато вече ти спреш храната отвън. Почват вътрешните процеси на най-грубо казано самоизяждане, но това е самопочистване и подреждане на най-приоритетните неща, които само тялото ги знае. Няма какво много да се говори тук от моя страна. Искам да кажа, че когато започнат тези процеси на вътрешно хранене, в зависимост какъв режим човек е избрал или какъв пост е избрал да се случва, да следва, дали ще е абсолютен сух пост, воден пост, плодово-чаен режим. Значи, когато постът е много агресивен, т.е. най-агресивният, най-сериозният сухия пост,
той най-сериозно ще почне да усеща всичките си проблемите, които ги има вътре. При самоподреждането на нещата той ще започне най-сериозно да усеща различни кризи. Колкото по-надолу се слиза, дали, примерно когато е воден поста, когато е плодове и вода или някакъв вид диета, толкова по-малко ще усеща тези кризи. Нали, няма са толкова агресивни. Но да кажем, че времето за изчистване ще е много по-голямо. Колкото повече храна се приема, толкова повече време ще отнеме на организма да се самоподреди, самопочисти. Но хубаво е човек да започне от нещо много по-просто. То е абсурдно, нали, да скочи директно на сух пост. Те се казва, макар че в черковните празници има тримирене, да се нарича 3 дни без вода и храна. На хората не им става нищо, след това си отпослят с най-нормални хапки хляб. Да, между другото, наистина до 3-4 дни пост човек може да захрани почти по всякакъв начин, след това няма какво да се случи. Но все пак, ако се следи, нали, симптомите на самото, нали, всички тези наречеме така дискомфорти, нали, той ще прецени по начина, по който ще захрани, ако е наясно. И така, отиваме към следващата тема. Чао за сега.